движения и жестове, съпровождани от насекващият звън на чановете. Традицията се продължава от младите, които с нетърпение очакват този момент от годината, в който да се окичат с шарените маски и костюми, да размахат кървавата спатилка и да прескачат за здраве. Прогонвайки злото и грозното, те носят със себе си жаждата за доброто, берекета и плодородието. С топлото добре дошли! Давам думата на господин Александър Каврушилов, кмет на село Широка Лъка. На пристан вековен зеленото грее, на гиздено село с вековна заръка, и денем и нощем балсам да се лее от гайди и песни Широка Лъка. Уважаеми госпожи и господа, драги гости, добре дошли в красивото родопско село Широка Лъка. Селото е потенциал и кукиският празник, наричан Пест понеделник. Той води своето начало далеч от древността. Негови носители, песенците или песенските старци, провеждат своя ритуал днес, така както техните предшественици, когато някога са чествали своя бог Дионисий. Не остана да жива само с надеждата. А пък жена навика, ти живи с колкото щеш, и я жива с Георгия от Долна Махало. И последно, понеже много години ще се срещаме, трябва да има за все. Предишния път, като идвах тука, на едно от кощите възправя на скала, старица на държи отдолу, пък бабица на се е покачала нещо да ремонтира. И ага погледна старица нагоре, вика, вай жена, чем ти си без гащи? Пък та вика, мажа, ам се само мутка пенсия, ако трябва дупка понапрежда запуша. И понеже трябва да се открие празника, с огромно удоволствие, голяма чест за мен е да представя първата група, не случайната група, групата на Широка Лъка. Тъй е на мястата, за която всички се грижат. Старейшината по нищо не се отличава от другите песенци. Много уважен за дървена сакля и предложа останалите песенци. Това е на кампанията на Дървените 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 на Дървените
всяко зло трябва да се наказва. Забелязвате, че отрълото се прави безсилно. Три пъти. Прави на този празник